Така, печката е готова. Това е щагата с дърва, същото количество, както използвахме и за първи експеримент, когато беше нормална печка. Влиза въздуха за горенето, а над нея се слагат дръвчетата. Вчера направихме едно тестово горене, без много добре, но резултата като време за завиране беше доста зле. Някъде към 44 минути, вместо 27, както беше при нормалната печка. Вътре печката вече е пълна с перлит. Тук може да се види. И даже тук се вижда от вчерашното горене някакви сажди, които са паднали по перлите отгоре. Пепел. Ето така се вижда. Сега, вчера започнахме с много различни данни, значи с по-студена вода и температурата на въздуха беше доста по-ниска, отколкото при първия експеримент. Днеска пак температурата на въздуха е по-ниска и температурата на водата, с която почваме, пак е по-ниска, но този път е по-близка до първата. Но има лек вятър, слънцето не е особено силно, има облаци и температурата е сигурно 7-8, ако не и 10 градуса по-ниска от първия експеримент. Тенджерата, която ще използваме, е същата. И водата отново е 3 литра бутилка. Надяваме се с по-малко от тези дърва да успеем да заварим водата за сравнително бързо време. Надяваме се около 20 минути. Обаче дали ще стане, ще видим. При вчерашния опит установихме, че страните на печката се нагряват много, от което вадим заключението, че изолацията нещо не върши подходяща работа. И трябва да измислим как да я подобрим, за да мога да дигнем КПД-то. Другото, което може да направим като промяна, е тюнеца в горната част, който играе ролята на хитрайзър, да му вдигнем малко ето тези зъбчета, така че да стане по-близко до пламъка, да излиза по-близко до плочето отгоре. И ще видим какво ще стане. След малко ще се включим с експеримента.